odds have improved dramatically. Good thing I locked in my bet a while ago. Only 3 leads left for the rush, but they're gonna be tough to crack. Me. Look, I'm kind of busy. No, you're not. See you soon. Здравейте на всички, които гледат това видео, аз съм Gearbox и днес отново сме с Nitro Speed Payback. Кой епизод вече стана? Не знам, вече 19 или 20 епизод мисля, че стана, както и да е. Сега отиваме на мисията Meet the Gambler. Да видим този път за какво трябва да го видим. И също така, миналото видео имаше пак доста гледания в сравнение с други пъти. Хачев? Добре, как е също се излязал тук? Как е също се на хидри? Някой куче, което го дръжи, ще го направи този звук по-добре. Я чакай да видя. Еми, не съм удръснал на Хондата. Meet the Gambler. Добре. Да видим сега какво става. Добре, имаме мисии с Джест. Това, което мисля да направя първо е офроуд мисиите. Не, има ли някъде там, къде да се телепортирам? Но е сега за 200 долара имаме цял милион, тъй че... Какво трябва да го правим? Трябва да го харчим. Значи за кого ги имаме тия пари? В играта ли? Добре... Така, да видим... Какво ще рече... Това е хазард... Хазард ли хазард... Все някакъв си хазард. Някаква компания на хазардка. Не знам точно как да го произнеса и затова и... Я се върна... Искам да разруша този билборд. Ли слуша ми този звук на колата? Не мога ли? Мисля, че разбих Хондата. Та е следващия път, няма да я доразбивам така колата. Трябва да отивам направо на мисията. Но тъй, че поне с тия бензиностанции и телепортирания става доста бързо. Добре, значи май това беше от радиото или каквото ще даде. Сега да вземем нашата Subaru и да започваме с тия мисии. Core, but I can guarantee we live better than you. Cash in our hand.
toes and nothing but the sky in front of us. We are Hazard Company. Ами не беше лошо да видя такива коли. Сям. Следващата част. Срещата с Мак. Добре, нека направим този тест. Не знам, наведнъж ли или не. Но ще се опитам. Ход направя. О, тази отрифта. Добре. Щом не е сингъл, пак е по-добре. Добре, значи сега трябва да стигнем до летището. Предполагам. Знам, че имаше пряк път, но исках да дрифтя. Добре. Значи трябва на време, имам 3 мили. И нямам кой знае колко задръжки тук. Хайде да пуснем малко метро. Тук. Ако бях малко по-нагоре, можеше да го направя на един дрифт. Някак си. Не се хвалям много, че мога да дрифча. Аз почти не мога да играя тази игра, както се вижда в миналите епизоди. Това правят тези бетове или ги бия състезателите. Нека да живе, накосвам се от търнал. Дове, тук не знаех, че може да се дрифти и не знам какъв е изобщо този тунел, в който се буснах, дори не знаех, че там има стена. Естествено, че има стена, то това е тунел, какви говоря аз. Добре, още малко ми остана от този дрифт. Добре, взех бета, тази сега да побързам до летището. Тази кола направо лети офроуд. Право неща, които изобщо не очаквах. Добре, от тук някъде мисля, че беше започнал от началните състезания. Мисля, не съм сигурен. Какъв е смисъл в момента да сме до летището и да слизаме отново тези пътчета? Макъде ми казват. В смисъл, вече съм до летището. И все пак... Не знам, това първата ми сери ще има и друго състезание. Мисля. Не знам. И тук сме добре, тъй че... Ооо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 оooo Чаванч. Успяхме, взех бетът 20 000 отгоре. Да не го очакваш само 45 000. Към сметка са. Добре, 275 точки. Не е лошо. Айде пак с тия карти. Значи средната карта ще взема. Левел 11. Малко по-добре е. И ще се го сложа, въпреки че ми отнема малко от нитрото. Значи имам още 5. Добре. Малко по-бързо де. Пак ще се продължат разговора. Like the ones you're about to have.
Off the free as a militia, I've seen more crazy than is possible. Crazy, huh? We're meeting my solar array next race. Your solar array? Yes, sir. Courtesy of that. See you there. Добре, да видим сега и следващото състезание. Добре, да видим сега да видим състезанието някак си без удари някъде. Както правя през цялото време. Ами... Не, че нещо, ама... Кале, виждам задължителното. Виждам колко е моята кола, ама все пак. Said bet, stay in the air for a total 7 seconds and win the race. Добре. Я да бием. Дали можем да ги бием? Все пак сме с... доста слаба кола. Не е по задължителните нещо си там, който беше. Така че... Добре, не... мога да ги настигна, ако не се... ако не започвам да дръжтя така. Добре, добре, повтарям добре през цялото време. Ужас, ужасно много дръжче и трябва да намерам някакси преки пътища. Виж като това е, изобщо не трябва да дръжче. Въпреки че тази костенурка е пред мен. Малко по-преки пътища, моля ви се. Не ще минавам през преки пътища, защото не мога да ви мина иначе. Със стринговен двигател. Добре, добре, сега как ще го... как е защото успея тук? Добре, взех един чип. Браво на мен, даде ми пари. Абе, добре, кой стана на всички бе? Много взех тя се блъскачи. Сега ако можех и да ми мина всички, ще аз съм много доволен. Всъщност мога, ако... Добре... Малко по-преки пътчета. Той е доста напред от мен. Не знам дали изобщо ще успея... Добре, мина го. Сега да видим дали ще успеем да го бием. Да видим. Само малко ярд... Само малко ярд ви останаха до финиша. Хайде, хайде! Субарото се върне за оффроуд кола. Какви са тия зад мене? Които и да сега, аз финиширам на първо място. Браво на нас бе. Е. Може да ги убием. Убихме ги. Малко. Добре. Въздуха за 8 секунди. Успяхме. 20 000. Не знам колко ще даде. Но, пак 45 000. Не е лошо между другото. 45 000 от банката и пак същите 275 000 точки. Лявата карта ще взема този път. Не, че нищо, ама ще се изпратя в гаража тази част. Ще трябва да видя някоя нова част, значи. Сега май трябва да отидем до тунинговен малко тази кола. Под тунинг имам предвид двигателя. Да, ще видя някой час тук обаче, защото... Ако се даде...
Левел 9. Не ми вдига, не трудно забавен. Колата ще изпратя в гаража. Аз дори 399 не мога да стигна с тази кола. Добре, изпращам в гаража. Трябва да ми падне нещо хубаво. Трябва, няма как. Скок? Левел 8. Виждам какво ми дърпът е, че не изпращам в гаража. Ето да е един хубав блок, трябва да ми се... Трябва да имам някъде тук. В гаража... Ето да е. Това е достатъчен начин да се получат части, така че... Добре, трябваше ми нещо такова. Добре, не е нещо такова. Изпращам гаража. Добре, последен път. От получа, получа. Нитро. Ясно, значи... Имам толкова много неща за продаване, че... Добре. Виждам ужасна работа тук. И това вече ще го дам. Няма да стане така. Трябва ми нещо хубаво. Turbo ECU. Защо го затворих? Ева видим сега за компютърните. Не мога да намерим една хубава част. Една хубава част поне ми трябва. Добре. Пак е по-добре. А да видим. Ой, пак трябва да се върна на блок. Трябва ми... Спид, батьо! Добре, ще го изпратя в гаража. Я да видя какво ще ми трябва тук. Турбо. Да, какво мога да получа тук за турбото? Не, че ще е нещо голямо, мисля. Лево 9. Каквото вдига, вдига, слагам го. Хайде, последен блок. Последен. Вече. Стига, бе! Пак е по-добре. Ще го трейдвам. Тега чакай малко я да видим. Да видим сега къде е следващото състезание. Следващото състезание пак е тук. И не знам колко бърз може да съм тук обаче. Добре, със сигурност ще съм доста бавен, защото тази кола в момента не е много, не е от най-бързите. За сега. Трябваше да започна с тренингова някоя кола за оффроуд. Но да се надявам, че това може да е последната лига. Ще свърша тази лига с тази кола. И оттам нататък вече ще гледам. Ще гледам какво ще правим. Ей, хубаво, ще вземаш, ама... Някой друг път. Айде сега да видим.
С 24 мили? Че няма да е проблем. Да, да се опитам да съм добре с толкова слава кола. Добре, две позиции имам само пред мен. Трябва да ги взема. Хих 6 мисля, че беше това. Което е пред мен в момента. Добре бе, къде се нарежда TV? Коли такива? Бе, това BMW наистина много бързо набира. Как изобщо ще го настигна? Да пробвам тук. Бе, добре, че не набарах някои скали или нещо такова. Не знам как изобщо карам с такава скорост. И гати преките пъщите. Сега ако тук не мога да мина. Ей, гати човека! Вътре гиса! Сега вече трябва да те настигна на BMW такова. Наистина тази кола е, тази кола е ужасно бърза. За BMW-то, говоря. Добре. Тук се спална, сега да видим ако тук се издъня. Ако тук се беше издъня, щеш да е хубаво. Момента сигурно може и да може да мине. Ти бом, брат. Добре. Трябва да запазим първото място. Някакси. Не знам къде е BMW-то в момента. Или изобщо някоя кола. Никакви ли няма? Не. Трябва да се задържа някакси първото място, че ме настигат. Нитро. Хайде, миля ми остава. Само една миля. Не трябва да е чак толкова сложно. Хайде. Напредни малко. Добре, тук пак забавих добре. Значи не знам какво ще стане, че трябва да се блъсна или... Не знам, може и да не бях, може и да нямаше да го спечеля състоянието. Как сега... Изръв! Първо място, финишлайн! Yes! Не беше кой знае колко лесно. Това беше доста трудно състояние между другото. 17500. 42500. Не е лошо. Само 2500 по-малко. Но точките пак са същите. Левел 23. Средната карта. Левел 11 Gearbox. 6 я проверя в гаража. Quest of Progress. Добре, я да отидем на да отидем на следващото съседно, да ви. Right.
careful. I'm always there. I'm not even gonna comment on that. Какво искат Чинчима Мантинили? Да отидем сега на следващата сцена. Да, но то да е по-лесно от това, което имахме сега. Не се надявам. Видя? Доста под... На последна позиция разумете. Ще го направим. Добре, е последно място. Хайде, давай, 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 че иначе не мога да настигна. О, много взеха да се отблъскат всички обаче. Право не знам как ще ги мина сега с малко. Добре, тук вече трябва да взема да ги настигам поне малко. Значи нищо не се знае. Може и да ме бият. О, чакай, това BMW-то ли е накрая? Това BMW-то. Не спирай да се оплаквам от него. Мисля, или да говоря само за него. Не знам. Трябва вече да настъпя. Взех бетът, ай сега да се... Питам да ги настигна всички и да ги мина, някак си. О, BMW-нце! Как се преобърна! Като знам, че той ще се разпалне бързо. Аз ще трябва да чакам. Добре, това беше лоша. Лоша работа. Стига, бе! Тук ми трябва скорост. Не да дрифтя. Като не чух, не видял. Добре, че съм още първата обиколка. Айде, днес, айде, всички са е там. Ще една е обиколка. Съм надявам да успея да ги мина всички. Някак се. Четвърто място Мак. Ете. Трябва само тук да намаля леко. Не беше кой знае колко леко. И да напредна сега да ги настигна някакси. Те, че наистина са Hazard Company, са Hazard Company. Добре, че са Hard Company. Добре, не дрифти, не дрифти. Някак си... Добре, защо точно така? Че нямам много време да ги мина, наче. Добре, че обичаш оффроуда да го обичаш, ама... Останеш на последно място, какво правиш? Thank you.
Мерси. Всъщност това маймън успя да ме спаси по някакъв начин. Хайде сега да се опитам. Хайде още малко. Бъй финиш лайн, финиш лайна. Накрая, накрая успях ли го? Yes! Ето, тези не са много лесни. Двадесет хиляди. Ре, аз какво се затъхах? Все пак играя само играта. Добре, и точките... лява карта ще взема този път, лява карта. Добре, това е малко по-добре. Добре, още две. Пак ще се доприказват, както винаги. Трябва да стигна до мястото. На следващото състояние. Добре. Хайде на следващото състезание. Добре, хайде. Добре, това последното състезание беше. Не да виждам. Знам, колата ми е много по-слаба от неговата. И той със сигурност ме води. Си имам повече... Не знам какво имам повече от него. Дали не мога да сравня колите колко конски сили и такива работи имат. Тук трябва да го настигам някакси. Колко? 4 обиколки? Няма проблем. Стига да не се дъня. Ще трябва да успея някакси да го бия. Но много се въртя. Лошото е, че това... Лошото е това, че много се въртят тук е... Не знам как ще успея да изобщо го бия. Камо ли да го настигна? Добре. Стига веднъж да презареди нетрото. Let's go, let's go! Ооо, стига бе! Тук вече трябва да започна да го настигам. Някак си! Ярмак! Яр или не? Трябва да взема да говоря някакси. И тук ако успея да намали достатъчно, че да успея някакси да го мина. Все още съм в третата ви колка.
и притеснително. Оп, какво виждам? Него? Настига ли го? Няма ли го? На първо място съм. Не за дълго. Даже тук някак се трябва да го настигна на дрифт. Офроуд дрифтът не е лош. Ето тук само правата. Не се дъни, не се дъни. Настигате, настигате. Нямате мили. О, успях. О, стига е. Баш полицията ли? Добре. Не ми казвай, че това са кил всичко ли? Е, сега да видим дали мога да се измъкна право от тях. Вик, тази кола изобщо не е лоша. И не мисля да я сменя, докато не ги бия тия. Хайде бе, полицайчета. Най-кил също кола. Чао! Не се надявам кил суч колата да не е зад мен. Че ако тя е зад мен или ти изобщо някъде до мен, двигателя ми се прецаква. Очаквам, аз съм с офроуд кола. И се опитвам да избягам от чингетата. Хайде, хайде, хайде! Не ми става много. Здравствуй, 50-то тече. Добре, сам си виновен. Но и аз малко те блъснах. А, фак, още веднъж ми дойде тоя. Корвет. Тук вече не би трябвало да могат да ме гонят. Фуй, кил суч колата. Я по-далеч от мен. Тук само си се блъсна. Айде да изчезвам. Да изчезвам. Тият няма му стоят. Това те ли не се помля? Виждам една кола, която не знам кил си шли. И то на катата. Добре, започнах вече да ги губя. Най-накрая. Изгуби ги. Избягах. Е, 25 000. И какво успях да направя до тук? Лево 24. Стабилно. Дясната карта. Много. Направя трейдвам. Не ми трябва. О, още едно има. Яс. Yes.
Пак ще се наговорите. Добре, това вече не е Холцман, ама все пак. Добре, все пак и без това съм до магазина, а да потърся нещо. Добре, тъй идвам. Всяка една част, която мога да тъй идна, е добре за мен. Я да пробваме. Но какво ни трябва? ECU. Добре. Да тискам палци. Да получа нещо.